Здравейте! Изчакахме мъничко, така да дадем възможност още някой, ако закъснява, но все пак да се опитаме да сме горе-долу на време. Шалом на всички, добре дошли на нашето специално събиране, в което ще се впуснем в едно пътуване през историята, значението и изпълнението на Пасхата. Радвам се, че днес можем да бъдем заедно и да си припомним великите дела на избавление, извършени от Бог. Днес ще разгледаме какво е Пасхата, защо се празнува, как е описана в Библията, как се отбелязва в еврейската традиция и как Исус или Йешуа, както е неговото еврейско име, и придава един още по-дълбок смисъл. Надявам се до края на нашето време заедно всички да можем да оценим по-дълбоко този удивителен празник и значението му за нашата вяра. Но преди да се върнем назад във времето и да разберем за първата Пасха, нека подготвим сцената с една песен, която силно изразява страданието и надеждата на израелтяните преди тяхното избавление от Египет. А сега нека да си припомним историята зад Песах. Израелтяните първо отишли в Египет по време на глад, когато Йосиф, един от 20-те сина на Яков, бил издигнат на власт в двора на фараона. Чрез Божията мъдрост Йосиф помогнал на Египет да съхрани храна по време на години на изобилие, за да се подготви за предстоящата суша. Когато гладът настъпил, семейството на Йосиф, баща му Яков или Израел и 11-те му братя отишли в Египет да търсят храна. След емоционална среща Йосиф ги поканил да останат в земята Гошен, където те просперирали и станали могъщ народ. Но с течение на поколенията се издигнал нов фараон, който не познавал Йосиф. Той възприел нарастващото еврейско население като заплаха и решил да ги пороби. Израелтяните били принудени да полагат жесток труд, строейки градове за фараона. Но въпреки страданията си, те продължавали да се умножават. Затова фараонът предприел още по-жестоки мерки. Заповядал всички еврейски момченца да бъдат хвърляни в реката Нил. Една майка обаче поставила своя син в кошница и я пуснала по реката, и чрез Божието провидение дъщерята на фараона го намерила и го осиновила. Това дете било Моисей. Въпреки че израснал в двореца, Моисей знаел своя произход. Един ден той видял как египтянин бие еврейски роб и в гнева си убил египтянина. Когато това се разчуло, той избягал в пустинята, където живял като овчар в Мадиям 40 години. Там Бог му се явил в горящ храст и го повикал да се върне в Египет, за да избави неговия народ. Въпреки колебанието му, Бог го уверил: аз ще бъда с теб. Моисей се покорил и заедно с брат си Арон застанал пред фараона с думите: така казва Господ, Бог на Израел, пусни моя народ. Фараонът отказал, сърцето му било закоравено, затова Бог изпратил 10 опустошителни язви върху Египет, всяка една насочена срещу египетските богове и властта на фараона. Първата – река Нил се превърнала в кръв. Втората – земята се напълнила с жаби. Трето – прахът се превърнал във въшки, които покорили хора и животни. Четвърто – ята от мухи изпълнили земята. Пето – египетският добитък измрял. 6. Болезнени язви поразили египтяните. Седмото – разрушителна буря унищожила реколтата. 8. Рояци скакалци изяли останалото. И 9. Гъста тъмнина покрила Египет за 3 дни. След всяка язва фараонът закоревявал сърцето си и отказвал да пусне Израел. Тогава дошла последната язва, тази, която щяла да пречупи волята на фараона и да освободи Израел. Бог обявил, че всяко първородно в Египет, от двореца на фараона до най-ниския слуга, ще умре в една нощ. Но той осигурил път за спасение на своя народ. Бог дал конкретни инструкции как да се подготвят за тази последна язва. Всяко семейство трябвало да вземе агне без недостатък и да го жертва. Те трябвало да помажат кръвта му по вратите на домовете си. През нощта ангелът на смъртта щял да премине през Египет и да погуби всяко първородно, освен в домовете, покрити с кръвта на агнето. Тази нощ станала известна като Пасха или на иврит Песах, което означава отминаване. Една нощ на изкупление, избавление и свобода.
И тук се обръщаме към Изход 12 глава, където Бог заповядва първото празнуване на Пасхата, отбелязвайки освобождението на своя народ от робство. Тогава Господ говори на Мойсей и Аарон в египетската земя. Този месец ще ви бъде началният месец, ще ви бъде първият месец на годината. Говорете на цялото Израилево общество, като им кажете на 10-тия ден от този месец да си вземат всеки по едно агне, според бащините си домове, по едно агне за всеки дом. Но около домашните самоотци за агнето, нека домакинът и най-близкият до къщата му съсед го вземат според броя на хората. Смятайте за агнето според това, което всеки може да изяде. Агнето или ярето ви нека бъде без недостатък, едногодишно мъжко, от овцете или от козите да го вземете. И да го пазите до 14-тия ден от същия месец, тогава цялото общество на израелтяните, събрани в домовете си, да го заколят при вечер. После нека вземат от кръвта и да помажат двата стълба и горния праг на вратата в къщите си, където ще го ядат. През същата нощ нека ядат месото, печено на огън, с безквасен хляб и с горчиви треви да го ядат. Да не ядете от него сурово, нито варено във вода, но изпечено на огън, с главата, краката и дреболите. И така да не оставите нищо от него до сутринта. Ако остане нещо до сутринта, изгорете го в огън. И така да го ядете, опасени през кръста си, с обущата на нозете си и тоягите в ръцете си, и да го ядете набързо, понеже е Пасха на Господа. Защото в онази нощ ще мина през египетската земя и ще поразя всичко първородно в египетската земя. И човек, и животно, и ще извърша съд против всичките египетски богове. Аз съм Господ. И кръвта на къщите, където сте, ще ви служи за белег, така че като видя кръвта ще ви отмина и когато порази египетската земя, няма да се стовари върху вас ударът на унищожението. Онзи ден ще ви бъде за спомен и ще го пазите като празник на Господа във всичките си поколения. Вечен закон ще ви бъде да го празнувате. 7 дни да ядете безквасен хляб, още на първия ден ще вдигнете кваса от къщите си. Защото който яде квасно от първия ден до 7-я ден, онзи човек ще се изтреби и сред Израел. На първия ден ще имате свято празнично събрание и на 7-я ден всяко празнично събрание, никаква работа да не се върши в тях, освен това, което е нужно за ядене на всеки го. Само това може да вършите. Да пазите празника на безквасните, защото в същия този ден изведох дружините ви от египетската земя, заради което ще ви бъде вечен закон да пазите този ден във всичките си поколения. И израелтяните отидоха и сториха, както Господ заповяда на Мойсей и Арон, така направиха. И посред нощ Господ порази всяко първородно в египетската земя, от първородния на фараон, който седеше на престола си, до първородния на пленника, който бе в затвора, както и всяко първородно от добитъка. И фараон стана през нощта, той и всичките му слуги, и всичките египтяни, и нададе се голям писък в Египет, защото нямаше къща без мъртвеци. Бог заповядва празникът Пасха да бъде отбелязван всяка година от народа на Израел като вечен закон. Според Библията, Пасхата трябва да се празнува последния начин. Трябва да бъде заклано агне без недостатък, безквасен хляб или маца трябва да се яде в продължение на 7 дни, целият квас или хамец трябва да бъде премахнат от домовете и децата трябва да бъдат получавани за изхода, за да помнят идните поколения. Тези елементи отразяват послушанието на Израел към Божите заповеди. Агнето без недостатък символизира святост и отделяне за Бога, а кръвта му служи като знак за защита, пощадявайки домовете на израелтяните от Божия гняв. Това пророчески предвещава темата за спасението чрез жертва. Идея, която е в основата както на по-късните практики на умилостивение в скинията и храма, така и на християнската теология. С течение на времето, начинът по който евреите отбелязват Пасхата се е развил. По време на съществуването на храмът в Йерусалим, пасхалните агнета се принасяли в жертва там. Но след разрушаването на храма през 70-та година след Христа, жертвоприношенията престанали, а централно място в празникът заел пасхалният седер от иврит ред. Специална трапеза, изпълнена с символика. Днес еврейските семейства празнуват седера в домовете си,
използвайки специална книга, наречена Хагада, от иврит разказ. Ето тук имаме една на български, после може да я разгледате, да я видите с картинки, която разказва историята за изхода. Седерът подчертава темите на робството, избавлението и Божията вярност. Всеки елемент от седерната трапеза има дълбоко значение и ни напомня за страданието на израелтяните и тяхното освобождение чрез мощната ръка на Бога. Да разгледаме тези елементи един по един. Първо имаме маца, безквасния хляб. Той символизира бързината, с която израелтяните напуснали Египет. Нямало време тестото да втаса. Мацата напомня за смирението, зависимостта от Бога и хляба на страданието, яден в робство. Марор и хазерет. Това са горчиви треви, често хрян и маруля. Изобразяват горчивината на робството в Египет. Напомнят за страданието преди избавлението. Харосет е сладка смес от ябълки, вино и ядки. Тя прилича на глината и калта, с които израелтяните правили тухли в Египет. Въпреки че прилича на робски труд, сладкият вкус ни напомня, че Божието изкупление превръща страданието в радост. Карпас. Това са листни зеленчуци, обикновено магданоз. Изобразява предателството и продажбата на Йосиф от братята му, което довело до слизането на израелския народ в Египет и в последствие в тяхното заробване. Магданозът се потапя в солена вода, което е символ на сълзите на Израел в робство. Зроа. Това е агнешка кост. Изобразява пасхалното агне, чиято кръв предпазила първородните на Израел. Тя е символ на Божието изкупление чрез жертвата. Бейца или печеното яйце символизира скръбта по разрушението на храма в Ерусалим и липсата на жертвоприношенията там. Яйцето е и знак на устойчивост. При варене става по-твърдо, което ни напомня, че страданието укрепва нашата вяра. Пасхалният седер също се развива около 4 чаши вино или плодът на лозата, които са основата на цялото преживяване. Всяка чаша носи името на едно от 4 конкретни обещания, които Бог дава на Израел в Изход 6, 6 и 7. Затова кажи на израелтяните: аз съм Господ. Ще ви изведа изпод египетския гнет. Ще ви избавя от египетското робство и ще ви откупя с простряна ръка и с велики присъди. Ще ви взема за мой народ и ще бъда ваш Бог. И ще познаете, че аз съм Господ, вашият Бог, който ви извежда изпод египетския гнет. Първата чаша е чашата на освещението. Ще ви изведа. Втората чаша е чашата на язвите. Ще ви избавя. Третата чаша е чашата на изкуплението. Ще ви откупя. Четвъртата чаша е чашата на хвалението. Ще ви взема за мой народ. Всички елементи на пасхалния седер работят заедно, за да разкажат историята за изкуплението. Не само в миналото, но и в настоящето действие на Божието спасение. Сега, преди да продължим, ще направим една кратка пауза, за да чуем една пасхална песен, за която Иренка ще ни разкаже няколко думи. Шабат шалом! Аз ще кажа за една много красива и много хубава песен, която винаги се пее на тези пасхални седери в еврейските домове. И обикновено в началото на ритуала, която разказва историята на Песаха и започва с едни 4 въпроса, които най-малкият човек на срещата, на събитието, на трапезата задава като въпроси. Може да е малко от дете, но може и да е по-голям човек, но е най-малкият. И задава тези въпроси, за да получи знание, тъй като Бог е казал в Изход 13 глава, 14 стих: после като те запита синът ти какво е това, ще му кажеш: със силна ръка ни изведе Господ от Египет, от дома
на робството. В тези 4 въпроса се съдържа и Божията любов към нас, към децата, защото в Тората се казва, че всички сме деца и Неговата любов е безусловна. И също така, въпросите, които след малко ще прочета, се разбира, че се отнасят към бащата. Татко се задава, искам да те питам нещо, но също и означават нещо по-дълбоко. Това са въпроси на цял Израел към неговия небесен баща, към неговия Създател. Защото когато Израел беше младенец, тогава го възлюбих и от Египет повиках сина си. И така, какви са тези 4 въпроса? С какво е по-различна тази нощ от всички останали нощи? През всички други нощи ние ядем хляб или маца, квасно или безквасно, а тази нощ ядем само маца. През всички други нощи ядем всякакви зеленчуци, а тази нощ ядем само горчиви треви. През всички други нощи не топим храната си изобщо, а тази нощ топим 2 пъти. Защо? И през всички други нощи ядем седнали или облегнали, а през тази нощ ядем само облегнати, наклонени, което всъщност е и символ на свободата, защото царете са се облягали на лявата си страна и така са се хранили. И сега ще чуете тази песен в един малко по-различен вариант, защото я пеят едни млади хора от израелската армия. При всякакви обстоятелства те я изпълняват с голямо желание, с голяма радост, защото е песента на тяхното избавление. И сега ще я чуем. Ма ништана. Алайла зе микол халелот. השתנה הלילה הזה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה זה כולו מצה, הלילה זה כולו מצה, שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, שאר ירקות. הלילה זה כולו ברור, הלילה זה כולו ברור, שבכל הלילות אין אנו מתפילין אפילו פעם אחת, אפילו פעם אחת. הלילה זה שתה ועמי, הלילה זה שתה ועמי, שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבין ובין מסובין, בין יושבין ובין מסובין. הלילה זה כולנו מסובים, הלילה זה כולנו מסובים, שבכל הלילות אנו לוקחים את החירות כמובן מאליו, את החירות כמובן מאליו. הלילה זה כולנו מעריכים, הלילה זה כולנו מעריכים, הלילה זה כולנו מעריכים, הלילה זה כולנו Пасхата не е само заповед от Стария Завет или празник само за еврейския народ. Дори апостол Павел насърчава вярващите да я празнуват с обновено разбиране за Йешуа Месията като върховното пасхално агне. Очистете стария квас, за да бъдете ново тесто, тъй като сте безквасни, защото и нашата Пасха, Христос, беше заклан за нас. Затова нека празнуваме не с стар квас, нито с квас на злоба и нечестие, а с безквасни хлябове на искреност и на истина. За християните Пасхата е изцяло свързана с Йешуа. Пасхата е свързана с спасението и с кръвта на агнето, която ни избавя от грях и смърт. Когато празнуваме Пасхата в чест на нашия Господ Йешуа,
Ние пресъздаваме святия момент на неговата жертва. А апостол Павел казва, че когато ядем от хляба и пием от виното, което е най-подходящо да се прави в контекста на Пасхата, ние провъзгласяваме смъртта на Йешуа, докато той дойде отново. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде той. Сега се обръщаме към Евангелието от Лука, което ни разказва за онази съдбоносна вечер. И настана денят на безквасните хлябове, когато трябваше да се жертва Пасхата. И Исус прати Петър и Йоан и рече: идете и ни пригответе, за да ядем Пасхата. А те му казаха: къде искаш да приготвим? А той им рече: ето, като влезете в града, ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него в къщата, в която влезе. И речете на стопанина на къщата: учителят ти казва, къде е гостната стая, в която ще ям Пасхата с учениците си? И той ще ви посочи голяма горна стая, послана. Там пригответе. И като отидоха, намериха, както им беше казал, и приготвиха Пасхата. И като дойде часът, той седна на трапезата и апостолите с него и рече им: твърде много съм желал да ям тази Пасха с вас, преди да страдам. Защото ви казвам, че няма вече да я ям, докато тя не се изпълни в Божието царство. И като прие чаша, благодари и рече: вземете това и разделете го помежду си. Защото ви казвам, че няма вече да пия от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. И взе хляб, и като благодари, разчупи го, даде им и рече: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете в мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и рече: тази чаша е новият завет в моята кръв, която за вас се пролива. Ние можем да открием Йешуа и в трите основни елемента на пасхалната трапеза: неопетнената пасхална жертва, безквасния хляб и горчивите треви. Неопетнената пасхална жертва служи като напомняне за Йешуа, който беше принесен като нашата пасхална жертва без недостатък или петно. На другия ден Йоан вижда Исус, идещ към него, и казва: ето Божият агнец, който носи греха на света. Очистете стария квас, за да бъдете ново тесто, тъй като сте безквасни, защото и нашата Пасха, Христос, беше заклан за нас. Като знаете, че не с тленни неща сте изкупени от вашия предаден от бащите ви суетен живот, не с сребро или злато, но с скъпоценната кръв на Христос, като на агнец без недостатък и пречист. По същия начин, по който кръвта на пасхалното агне направи това, че Бог да отмине домовете на израелтяните при последната язва в Египет, така и кръвта на Йешуа оправдава и ще запази всички, които му се доверяват и вярват в него, от идващия Божий гняв при последния съд. И сега, като се оправдахме чрез кръвта му, много повече ще се избавим от Божия гняв чрез него. Мацата, безквасния хляб, е символ на тялото на Йешуа, което беше дадено за нашите грехове. И взе хляб, и като благодари, разчупи го, даде им и рече: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мое възпоменание. Аз съм живият хляб, който е слязал от небето. Ако яде някой от този хляб, ще живее до века. Да, и хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която аз ще дам за живота на света. Тъй като квасът понякога се използва като метафора в Библията за лошото влияние на греха върху нашия живот, мацата също така физически представя новото създание, което сме в Месията. Премахваме кваса, който е старият начин на живот на греха. Затова нека празнуваме не с стар квас, нито с квас на злоба и нечестие, а с безквасни хлябове, на искреност и на истина.
Марор, горчивите треви, ни напомнят за страданията, които Йешуа понесе в името на човечеството, както и за горчивината на робството на човечеството към греха. Тогава им каза: душата ми е прескърбена до смърт. Постойте тук и бдете заедно с мен. Третата чаша вино по време на пасхалната вечеря, чашата на изкуплението, както вече казахме, представлява Божието обещание в Изход 6.6. Ще ви откупя с простряна ръка и с велики присъди. Тя напомня за кръвта на агнето, цената, платена за обещаното изкупление на Израел. По същия начин Йешуа вероятно е взел тази чаша и е изговорил думите в Лука, 22 глава. Така взе и чашата след вечерята и рече: тази чаша е новият завет в моята кръв, която за вас се пролива. С това той говореше за по-голямо изкупление, отколкото израелтяните преживяха в Египет. Йешуа имаше предвид изкуплението и избавлението на човечеството, простено от греха, чрез пролятата кръв на Божият агнец. Йешуа цитираше от великото пророчество на Новия завет, дадено от пророк Еремия. Ето, идат дни, казва Господ, когато ще сключа с Израелевия дом и с Юдовия дом нов завет. Не такъв завет, какъвто сключих с бащите им в деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа от египетската земя, защото те престъпиха моя завет, поради което аз се отвърнах от тях. Казва Господ. Но ето завета, който ще сключа с Израелевия дом след онези дни, казва Господ. Ще вложа закона си вътре в тях и ще го напиша в сърцата им. Аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат мой народ. И вече няма да учат всеки ближния си и всеки брата си и да казват: познайте Господа, защото те всички ще ме познават. От най-малкия до най-големия сред тях, казва Господ. Защото ще простя беззаконието им и греха им няма да помня вече. Когато празнуваме Пасхата, си спомняме и с радост отбелязваме факта, че еврейският народ е бил избавен от египетското робство и че както еврейските, така и езическите последователи на Месията са изкупени от робството на греха и смъртта. Четвъртата и последната чаша от пасхалния седер е чашата на хвалението. Чаша на радост, възторг и завършеност. Това е първият вкус на свободата отвън изкуплението. Тя е напомняне за обещаното бъдеще на Израел отвъд робството в Египет. Живот в свобода, в обетованата земя. В много отношения тази чаша също предвещава славното бъдеще на Израел и на целия свят в епохата на Месианското царство. Заедно с четвъртата чаша и завършиха на пасхалната вечеря еврейския народ рецитира тъй нареченият Халел. Това са псалми 113 до 118. Новият завет също ни казва, че Йешуа и неговите ученици завършили вечерята си с псалм, преди да излязат към Елеонския хълм. И като изпяха химн, излязаха на Елеонския хълм. Тъй като тази година няма да можем да си направим пасхален седер, можем поне да изрецитираме заедно част от Халела, но преди това ще чуем една кратка песен. Тази кратка песен е по Псалм 116, в която се казва: какво да въздам Господу за всичките му благодеяния към мене? Ще взема чашата на спасението и ще призова името Господне. На тебе ще принеса жертва на хваление и името Господне ще призова. Ще изпълня оброците си Господу, да, пред целия му народ. Mahashich l'Adonai kol tagmulav alai. Mahashich l'Adonai kol tagmulav alai. Kos Yeshuot esahu b'shem Adonai ekra.
כוס ישועות אעשה, ובשם אדוני אקרא. לך אזבח זבח תודה, ובשם אדוני אקרא. לך אזבח זבח תודה, ובשם אדוני אקרא. כוס ישועות אעשה, ובשם אדוני אקרא. כוס ישועות אעשה, ובשם אדוני אקרא. נדרי לאדוני, נדרי אשלם. נדרי לאדוני, נדרי אשלם. Чтоб земача шатана спасение, то Бога ще призова. Чтоб земача шатана спасение, то Бога ще призова. Нека сега заедно прочетем Псалм 118. Славете Господа, защото е благ. Четете ли с мен? Четем заедно. Славете Господа, защото е благ, защото Неговата милост трае до века. Нека каже сега Израел, че Неговата милост трае до века. Нека каже сега Аароновия дом, че Неговата милост трае до века. Нека кажат сега онези, които се боят от Господа, че Неговата милост трае до века. В притеснението си призовах Господа. Господ ме послуша и ме постави на широко място. Господ е откъм мене, няма да се убоя. Какво може да ми стори човек? Господ е откъм мене между помощниците ми. Затова ще видя повалянето на онези, които ме мразят. По-добре да се надява някой на Господа, а не да се уповава на човека. По-добре да се надява някой на Господа, а не да се уповава на князе. Всичките народи ме обиколиха, но в името Господне ще ги отсека. Обиколиха ме, да, обиколиха ме, но в името Господне ще ги отсека. Обиколиха ме като пчели, но угаснаха като огън от тръни, защото в името Господне ще ги отсека. Ти, враже, ме тласна силно, за да падна, но Господ ми помогна. Сила моя и песен моя е Господ. И Той ми стана избавител. Глас на радост и на избавление се чува в шатрите на праведните. Десницата Господня върши храбри дела. Десницата Господня се издигна. Десницата Господна върши храбри дела. Аз няма да умра, но ще живея и ще разказвам за делата Господни. Строго ме наказа Господ, но не смърт не ме предаде. Отворете ми портите на правдата, ще вляза в тях и ще прославя Господа. Това са Господните порти, в които ще влязат праведните. Ще те славословя, защото си ме послушал и станал си ми избавител. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, стана глава на ъгъла. От Господа е това и чудно е в нашите очи. Този е денят, който Господ е сътворил. Нека се радваме и се развеселим в него. О, Господи, избави, молим се. О, Господи, молим се, изпрати благоденствие. Благословен, който иде в Господнето име. Благославяме ви от дома Господен. Господ е Бог, който ни показва светлина.
Приведете до роговете на олтара вързаната с въжета жертва. Ти си Бог мой и ще те славя. Боже мой, ще те възвишавам. Славете Господа, защото е благ, защото Неговата милост трае до века. Амин. Бих искала да завърша с това, че ранната църква продължила да празнува Пасхата според еврейският календар. С течение на времето обаче християнството започнало все повече да се отдалечава от своите еврейски корени. През 325 година след Христа първият Никейски събор разглеждал въпроса за определяне на датата на празнуване на Великден или християнската Пасха, с цел да се установи единство сред християните. Съборът постановил, че Великден трябва да се празнува на една и съща дата в целият християнски свят, отделно от еврейската Пасха. Това решение е било насочено към разграничаване на християнския празник на Възкресението от еврейския календар. След събора, император Константин пише следното в писмо до църквите. Изглеждаше напълно недостойно да следваме практиката на евреите при празнуването на този най-свят празник, тъй като те с нечестиви ръце са се умърсили с огромен грях и за това справо са наказани с духовна слепота. Понеже вече сме изоставили техния начин на изчисляване на датата на празника, можем да осигурим за бъдещите поколения едно по-точно време за неговото честване, което ние сме спазвали още от първия ден, когато е станало страданието до днес. Нека нямаме нищо общо с тази отвратителна маса от евреи. Днес, след много векове на християнски антисемитизъм, много вярващи започват да преоткриват еврейските корени на своята вяра и да осъзнават значимостта на връщането към оригиналната библейска и еврейска Пасха, която сочи към Йешуа и задълбочава разбирането ни за неговата идентичност и мисия. Затова, макар че като християни ние не сме задължени да спазваме Пасхата, нашата вяра би се обогатила значително, ако изберем да го правим. Сега ще помоля да се изправим за една молитва. Авину Шабашамаим, Отче наш небесен, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо, благословен си Ти, Господи, и благословено да бъде святото Ти име, защото един Ти си, който вършиш чудеса, който с мощната си десница, не чрез ангели или серафими, си избавил лично своя първороден, своя Израел от физическия гнет, от земята на робството и си го настанил в земята, обещана на бащите му за негово вечно владение. Благодарим Ти за това, Татко наш, и Те молим, продължавай спасителното си дело и в духовното избавление на Твоя народ. Изведи го от духовна слепота и го напътствай в познаване на истината, която е в Йешуа Хамашия, техния Месия и Спасителят на цялото човечество. Защото казваш, нека се надява Израел на Господа, защото у Него е милостта и пълното изкупление, и Той ще изкупи Израел от всичките му беззакония. На този пасхален седър също пеем Осе Шалом Бимруав. Ти, който твориш мира в високите места, изпрати своя мир на целия Израел и на нас. Господи, молим Те, този мир, който света не познава и който никой човешки ум не може да схване, но който пази стража над сърцата ни и мислите ни в Исуса Христа. Онзи мир, чрез който се помирихме с Бога и двата народа като един човек в едно тяло, дадено в жертва на кръста. Тъй, щото и онези, които бяха близко до Теб, евреите, и ние, по-далечните, езичниците, да имаме достъп при Отца в единния дух. Благодарим Ти, Господи. А на нас дай ни сила, укрепи ни да стоим твърдо
непреклонно и безусловно, вярно до Израел, както стражите на стените на Ерусалим, които никога няма да млъкнат, ни денем, ни нощем, за да ти припомняме и да не ти даваме почивка, Господи, докато не утвърдиш Ерусалим и не го направиш слава на земята. Ана Адонай, Ошана, Господи, спаси нас. Амин. И сега ще завършим с веселие, защото така казаха, че трябва да се веселим, и защото всички се веселим. И има една много популярна песен, която се пее на пасхалния седер и се нарича Дайено. От иврит думата дай и ено на нас. И тя изразява благодарността на еврейския народ към това, което Бог е направил за него. Ще кажа още две думи, че се състои от много строфи, от които част от те се отнасят до излизането от робството и казват така: достатъчно ни дори само, че ни изведе от Египет, извърши съд над египетяните и египетските богове, изби първородните им и ни изведе здрави и богати. Това ни е достатъчно. Също и за чудесата. Достатъчно ни е дори само, че раздели морето за нас, преведе ни по сухо, издави потисниците ни, снабди всичките ни нужди през тези 40 години на странстване и ни даде манната. И последните стихове всъщност се отнасят за това, че ни даде съботата, водени до планината Синай, дадени Тората, заведени в земята на Израел и построи за нас храма. А в месианските общности също се и пее, че ни даде Машията, Йешуа, за наше спасение. И сега ще изиграем един танц по тези стихове, но той не е толкова дълъг и не е с 15 строфи. Следващия танц се казва Цадик Катамар по стихове на 92-ри псалом, песен за съботния ден. Праведният ще цъфти като палма, ще расте като кедър в Ливан. Насадените в дома Господен ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. Ще бъдат плодоносни и в дълбока старост.
ще бъдат сочни и зелени, за да възвестяват, че Господ е праведен, моята канара, у когото няма неправда. Танц цадик катавар. Благодаря ви на всички, че дойдохте. Искам да ви напомня, че може да следите нашите събития на нашата Фейсбук страница, може да я видите тук, там постваме всичко. Като свършим, може да дойдете да разгледате как изглежда един традиционен месиански седер, поне нашата чинийка тук. Да ви напомня за нашата кутия за дарения, която е там до изхода. Всяка ваша помощ ни помага да продължаваме да вършим нашата работа. И искам да ви поканя да останете малко, да си поговорим, да се видим. Ако някой иска кафе, чай, вода и до следващия път.